Сега ще видите. Казвам се Кристиян Гранчаров, на 27 години, от град Бургас. Занимавам се с музикална педагогика. Изявявам се в поп-музика с примеси от доста други жанрове. Като музикант бих се описал като вечно търсещ и отворен към нови идеи. Моята песен е за онази носталгия и меланхолия в края на лятото. Трудностите, които срещнах при направата на песента, са предимно концептуални. Исках да си представя точно какво е чувството, когато си мислиш за следващото лято. Очакванията ми от участието в конкурса са нови запознанства, приятелства, нови колеги и едно страхотно преживяване.